Уважаема публика, казвам се Йоан Кръстев и съм от Сдружение за антични реконструкции Мос Майоро Молфия Сердице. Ние се занимаваме в частност с късната античност. Това е периодът, който е от кризата на 3 век, т.е. от 235 година след Христа, до към приблизително 642 година, което е края на управлението на император Ираклий. Основно се фокусираме върху 4 век и епохата на Константин Велики, Юлиан Апостат и на Теодосий I. Като днес специално в Филипопол се фокусираме върху 3 век и в частност управлението на Деций Траян, като малко по-късно ще направим и на стените възстановката на опожаряването на Филипопол от готите. Това е някъде през 50-те години на 3 век. За самата битка, това, което знаем е, че малко преди битката при Абритус, която е през 251 година, готите нахлуват на Балканите, като това, разбира се, не е първото им нападение. Най-първото се случва през 238 година и в този период от 238 до 251 имаме множество нападения, които се случват по територията на целия Балкански полуостров. Преди всъщност император Деций Траян да дойде тук и да бъде разгромен от готите при Разград, Абритус, имаме обсада на Филипопол от варварите и в този момент всъщност те успяват да плячкосат града. Знаем, че по време на самата битка има един местен управник, който се казва Приск, който защитава града. В един момент, когато обаче градът пада, той малко преди това е провъзгласен за император, тъй като очакват помощ от император Траян, Деций Траян, но тя не пристига. И поради това, че тя не пристига, те решават да провъзгласят Приск за император. В крайна сметка обаче това не помага на защитниците. Готите успяват, чрез стълби и ниска бдителност на римляните да преземат града в един момент и го опустошават. Що е това историческата реконструкция? Като цяло, за да може да направим нещо, което да представим на публиката, ние трябва да се придържаме, това е в рамките на добрата реконструкторска практика, трябва да се придържаме към нашата Света Троица, която е на археологическата находка, на иконографията и на писмения източник. За да можем да представим най-акуратно това, което е пред вас, ние трябва да ползваме тези трите. Ако погледнем, например, моята екипировка в момента, мога да ви кажа всеки един елемент от нея, откъде идва. Да започнем, примерно, от камата. Това е нож, който е находка от Дура Европос от Сирия, от 3 век. Съответно, примерно, аз имам тази кама доста време, но само мога да я ползвам за третовековни фестивали, тъй като нямаме индикация, че се ползва през 4 век. Тогава ножовете се сменят. Коланът, той също е стандартен, който е от 3 век. Тази находка, ако не се лъже, е от Аквинкум, което е днешна Унгария. Обувките ми, те са от находка от Англия. Рамшо се казват, също третовековни. От 3 век имаме също и по-изрязани модели, но тъй като този е по-закрит, той е много по-удобен за военна служба и съответно това е моделът, който съм избрал. Панталоните, които виждате, това е моделът Торсберг, който е намерен в едно германско блато. И съответно това не е като стандартният съвременен панталон, който има крачъл. Това е всъщност ефективно чорпогашник, тъй като има чорапче, което е свързано към самия крачъл и той влиза директно в обувката. Модерният панталон, както го познаваме с крачъл, той, например, се появява специално при римляните през 6 век, като е привнесен от Персия. И от 6 век нататък започва да се ползва с крачъл и вече чорапи обесобени. Панонката. Това е така наречения Пилеус паноникус. Това е римска шапка, която много наподобява нашите кълпаци. Тя също се появява някъде през края на 3 век и може би най-известната ни иконография, която имаме е на тетрарсите. Това е една много хубава статуя, която е от такъв червен камък и се намира в Венеция, близо до базиликата Сан Марко, където 4 императори са се прегърнали. И съответно тогава, ако се вгледате по-внимателно, може да видите, че всичките имат на главите си тази военна шапка. И тази шапка заедно с колана, това показва в случая веднага, че аз съм военен. Ако, например, видите, че имам колан, който е изцяло от въже, това индикира, че аз съм цивилен. Но тъй като имам кожен колан плюс това веднага ме поставя в военна роля. Фибулата също. Тези, всъщност, за фибулите имаме буквално стотици, ако не и хиляди находки. Във всеки един археологически музей на територията на бившата Римска империя може да намерите поне примерно 3 или 4. В музея в Пловдив има, ако не се лъжа, в София със сигурност има и във всеки един западен музей имате наистина поне 5-6 или дозина или плюс отгоре. Фибули, като те са тази специално от 4 век,
Тези от трети век имат, те са с малко по-тънък и издължен корпус. Това е нещо, което още не съм си купил, тъй като добрата реконструкторска практика, за да може да я правите, трябва да си купувате през цялото време и тя е постоянен процес на обновление. Не е нещо, което взимам си това и вече то приключва и съм готов. Не. За да си разширите всичко, трябва да ползвате много повече от от една екипировка. Също нещо любопитно, тази туника, която виждате, тук има дупки. Тези дупки са всъщност по дизайн. Те не са просто дупки, които са от прекалено много ползване. Тези дупки са всъщност, когато имаме топло време, да се извади ръката, ето така, и съответно тези ръкави да се вържат. Като информацията за това имаме по иконография на пяца Армерина. Това е вила в Сицилия, където имаме най-различни запазени късноантични мозайки. Взимат се двата ръкава и се завързват тук. Това и така, примерно, вече ставам като фото. Това, което виждате отдолу, това е ленена туника, тя е по-къса и е по-плътна около предмишниците. Това е така наречената камизия. Това е еквивалент на римския потник. Това е всъщност с цел да се обира основно пота и да се запази туниката, особено ако е хубава, отгоре относително чиста. Съответно всичко е с конкретна цел. Римляните са били изключително прагматични хора и там няма нищо, което да отива зян. Това е също, което мога да ви кажа. Туниките повечето пъти, особено военните, са в три цвята. Имаме основно червени, сини и бели. Като червените и сините са за мръсна работа, а пък белите са за парад. Основно върху тях може да видите и хубави бродери, които са така наречените клавии, и орбикули или таблиони. Орбикулите са кръгли, таблионите примерно са квадрати. Но те са, тъй като това е било скъпо за изработка, повечето пъти всъщност ще видите чисти такива дюс туники, които въобще нямат никакви орнаменти по тях и са по-лесни за обработка и за бой. Ние от Мост Майорово сме изключително благодарни, че можем да участваме отново на фестивала Филипопол, вечен и древен. Ние сме тук за втора година, предишния път бяхме 2023 и локацията наистина е уникална, тъй като няма да видите в България чак толкова много запазени римски останки в такова добро равнище. Едно друго място, което се сеща с подобно ниво на запазеност е Хисаря, Диоклетианопол. Съответно, ние когато правим фестивал, гледаме да е на място, което е тематично, да има нещо, което е запазено и поради тази причина това място е едно от най-добрите, които изобщо може да желаем и отново изразяваме благодарност за това, че ние можем да участваме още веднъж.